Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите в минутите до 6 днес. Хотелиери и ресторантьори искат компромиси в плащането на данъци заради принудителната ваканция. След мисия в Афганистан, Рейнджър строи параклис в родното си село Искър. Как жителите на едно село се опитват да спасят читалището си. И къде ще бъдем днес? Русе, Варна, село Самоводене, Пловдив, Враца, Лъки, Дупница, село Искър, Благоевград. Ето ги репортерите ни. Здравейте, колеги! Роман Сушков предава на живо от Русе относно исканията на ресторантьорите. Нивелина Нягулова се включва от Варна по повод разбити улици там. Мирела Дончева от Самоводене за една кауза на местните хора. Галена Паскова от Пловдив за благотворителна инициатива. Преди всичко това, малко по темата ваксини. Слаб зелен коридор за ваксините във Враца. Така изглежда ситуацията там, въпреки бързата организация за разкриване на имунизационни кабинети. След като беше въведен така наречения зелен коридор, до сега са се възползвали едва около 300 души в самия град. Най-посещаван се оказва кабинетът в сградата на РЗИ. На ден там преминават до 30 души. Каква е причината за слабия интерес към имунизацията? Подробностите ето ги. Зелен ли е зеленият коридор във Враца или е слаб интереса към него, след като едва около 300 ваксини са поставени в областния град до момент? След като бе въведено това понятие за вакцинация на хора, които не попадат в трета и четвърта фаза, са обособени 5 кабинета на територията на града. Те обаче работиха само в почивните дни заради големия поток от пациенти. Един от най-натоварения имунизационен кабинет, освен този в РЗИ, се очаква да бъде в болницата за белодробни заболявания, тъй като там зеленият коридор ще е 7 дни от седмицата. То имаме и други пациенти, които са с хронични заболявания, а събота и неделя няма пациенти, така че спокойно гражданите могат да са сигурни, че ще бъде всичко наред и коридора е напълно зелен. Днес в това лечебно заведение се вакцинираха едва двама човек. Като че ли повечето хора се доверяват на имунизационния кабинет в РЗИ и Враца, смятат медицинските екипи там, тъй като на ден преминават около 30 желаещи. От въведения зелен коридор се възползва и 61-годишният Георги Стоянов. Както се казва, за него две мнения по въпроса с ваксините никога не е имало. Аз съм отворен на тази тема, понеже и от грип всяка година се вакцинирах и има ефект. Винаги съм мислил, що ми дойде ред и имам възможност да се вакцинирам. Прочетох това, което пише, доколко е в тези листовки, които ни предлагат тук и какво да ме притеснява. Аз нямам някакви странични заболявания, нямам и алергии. Сертификат издадоха ли ви нещо или казаха? Дадаха ми едно талонче. Казаха, че с това талонче трябва да ми направят втората ваксина. Цветанка е на 74 години и също е чакала дълго да стане възможно масовото вакциниране. Аз съм взела решението си, щом като казаха, че ще има ваксини, само чаках да дойде момента. Така че ще действаме, за да бъдем добре и полезни вкъщи. Най-вече за правнучетата. РЗИ Враца вече раздаде всички флакони с ваксини на общо практикуващите лекари. И както се казва, който дошъл, дошъл. Доктор Дилков е от село Борован. Като личен лекар ще поставя ваксини не само на своите пациенти, а и на хора, желаещи да се възползват от зеления коридор. Два дена в седмицата, примерно, по 2 часа. Защото първо един флакон е за 10 души, което значи, че не трябва да подсигурим 10 души. А желаещи за вакцинация с препарата на AstraZeneca не липсват. Тази сутрин телефона ми не е спирал. Само днес съм записал 19 души. Правя сметка най-рано в четвъртък да започна. Вие вакцинирахте ли се? Не, никой не ме е потърсил.
въпреки правените списъци от Лекарския съюз. А вие попитахте ли да... Да, питах. Казаха ми да отида в тога първа частна, в което не ме устройва като вариант. Заради това си ме вакцинира личния ми лекар в общата фаза. Тези специализирани коридорчета за този онзи не може ние да сме нещо над останалите. Ние живеем от тях, те от нас. Повечето лични лекари от Враца започват имунизацията от утре по определен график и списък. Можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bntnews.bn. Накрая на темите има активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините. Ето, сега ще стигнем и до него и ще кликнем. Всъщност кликнахме вече май, доколкото виждам. Там можете да дадете данни и да поискате информация. Отделно в раздела за главен COVID-19, пак на страницата ни, може да намерите и много информация. Статии, интервюта и телевизионни предавания, посветени на темата. И още малко по темата, макар и не пряко свързано с ваксините, хотелиери и ресторантьори алармират, че няма да могат да кандидатстват по програми за подпомагане заради COVID-19, ако не са си платили изцяло данъците и таксите. Според тях обаче, в условията на тази принудителна ваканция, която и живяха и все още продължава, такова изискване е парадоксално и в същото време има възможност то да бъде преосмислено. Наживо от Русе сега включваме Робман Сушков, за да разберем какво конкретно имат предвид хората от бизнеса туристическия. Здравей, Романе! Здравейте! Ами така е. Хотелският комплекс не работи, данъците и таксите обаче си вървят. От понеделник, от 1 март, трябва да отворят заведенията. Това вече е обещано. Аз обаче ще попитам нашата събеседничка, управителя на този хотелски комплекс в Русе, Майя Русанова. Госпожо Русанова, вие на 1 март започвате ли работа? Ние специално няма да отворим на 1 март, тъй като хотелите в град Русе основно се изхранват от груповите мероприятия. А те към този момент са забранени, така че е безмислено да отваряме ресторант, един голям финансов ресурс да бъде инвестиран за хора, които ще идват на лакарт на индивидуални посещения. Сега на въпроса. Твърдите, че се открива едно противоречие между законите, обнародвано е в Държавен вестник, и онова, което се случва с вас. Нека да видим за каква помощ става дума, защо ви е нужна и какво противоречие открихте. И можете да покажем и текста на камерата. Да. Става въпрос за една от програмите, която е към Бюрото по труда, нарича се Заето за мен. И тази програма позволяваше да финансира доста голяма част от хотелите, като нейният срок е 3-месечен, беше първоначално, след това удължиха на 6-месечен. Само че казусът е следния, че сега, когато трябва да кандидатстваме за остатъка от бройките си през 2021 година, в закона се изискваше да имаме възможност за кандидатстване, без да сме платили данъка си към 2020 година, а към 2019. Ето, казвам ви какъв е казуса. В Държавния вестник, вие мисля, че го показахте, в член 54 линия 1, нали е описано, че фирми и лица, чието задължения са отсрочени, разсрочени и обезпечени, имат право да кандидатстват по тази програма и през 2021 година. Но подавайки документите си в Бюрото по труда в град Русе, нали се оказа, че те не са информирани и за съжаление имаме отказ. Подавайки си документите към София като официално запитване, което направихме, все още нямаме отговор. Правихме доста опити да се свържем с тях, но също не успяхме. Така че на този етап се случва така, че ние трябва да се доплатим данъка от 2020 година, за да може да се продължим програмата и към 2021. Смятате, че е несправедливо и смятате, че може да се опрем, да се опрат на този текст, за да... Смятам, че ако някой го прочете, е малко по-съвестен. Аз даже ще прочета точно думичките. Чието задължения са отсрочени, разсрочени или обезпечени, може да се посочат от кандидата в съответния формуляр. И финансовата помощ може да бъде предоставена и на такива лица. Това е в сила от 22.12.2020 година, т.е. от миналата година, но явно все още голяма част от институциите не са информирани за тази промяна в закона. Какво ще предприемете и какво означава тази помощ за вас?
Тази помощ е единствената, която ние имаме право към този момент. За съжаление, хотелиерите са доста отрязани от към финансови подкрепи, не толкова колкото ресторантьорите. Ресторантьорите в това отношение... т.е. те могат да покриват доста голяма част от програмите и да бъдат одобрявани, но за хотелиерите това не важи. Тъй като хотелите през 2020 година не ги затвориха официално за това време, за което бяха затворени ресторантьорите, съответно това ни лиши от правото да кандидатстваме по много от програмите. Единствената, която сега се възползваме, е тази, която ви казах към бюрото по труда. Имате ресторант, казахте, че няма да работи, няма смисъл той няма да работи. Да работи на загуба. Колко човека работят в момента при вас? В момента са 8 човека. Колко освободихте? 26. За тази една година драматична, кой и как ви помогна? Единствено с тази програма успяхме, покривайки всичките изисквания, плащайки данъците към бюрото по труда, която покрива от около 80% от заплатите в 3-месечен или 6-месечен срок. Това е единствено. В едно-две изречения, вашите искания и очаквания, особено по отношение на данъци и на такси и смет. Да. Аз се обръщам не само лично и от името на всички хотелиери и ресторантьори. Първо, такса смет да бъде намалена драстично. Не само тази част, която касае решението на Общинския съвет към всяка община, ами останалите пера, които са към такса смет. Да ги споменем, към общината около 400 лева, те са нищо. Да, на кофа, което да се завежда, те са нищо, но останалата част си остава. За всеки обект е различно. При нас десетки хиляди. Да, точно така. Сумата е доста голяма. Добре, благодаря ви много. Майя Русанова, управител на хотелски комплекс. Ами чухте основните искания да бъдат опростени тези такси смет, които са десетки хиляди левове. Те не са генерирали смет, хората така казват. И да могат да кандидатстват за програмата, за да продължат да работят. Да, наистина има логика в това да не са генерирали смет, след като не са работили през цялото това време. Други въпрос е обаче дали държавата ще се съгласи да се лиши от този приход огромен към бюджета. Но ще видим. Продължаваме с теми, така ги наричам, инфраструктурни в нашето предаване. Много сложно звучи и всъщност става дума за ремонт, мащабен ремонт на пъти за община Лъки и Кръстова гора. Това налага някои ограничения в преминаването оттам. 30-километровото трасе е единствена транспортна връзка и на няколко населени места в Родопите. Какво, къде и до кога ще се прави? Отговорите сега от Димитър Димитров. Информацията е доста конкретна, така че внимавайте, за да ви е полезна. Здравейте! Намираме се на отклонението от главния път Асеновград-Смолян, откъдето започва трасето към Югово, Лъки и Кръстова гора. Един много тесен, но и много натоварен път. От тук минават и тежки камиони, които обслужват мините за добив на оловно-цинкова руда. Това е трасето, което трябва да бъде разширено. Затова са и тези взривни дейности. Всеки ден от 10.30 до 17.30 часа това трасе ще бъде затварено с един единствен час между 13.30 и 14.30, когато ще бъде отворено. Така ще бъде всеки ден до 15 март без неделя. Много хора вече чакат тук прозореца, за да могат да стигнат до Югово и до Лъки. Един от тях е Васко, който кара дърва. Сега ще го попитам защо е толкова важен този път за него и за всички хора, които живеят наблизо. Васко, здравей! Здравей! Мога ли да седна при теб? Да, разбира се. Ще ме закараш ли до Лъки? Да. Кога е възможно да стане това? И след половин час. Ще можем да пътуваме. Да, предполагам, че като отворят пътя. Важен ли е този път? Предполагам да. Предвижено ще стане доста по-бързо, като го оправят. Ти минаваш всеки ден по него? Не всеки ден, но често. Тесен ли е? На места, да. И ще с разширяването ще е по-добре, ще е по-спокойно най-вече разминаването с товарните автомобили. Взривните дейности са изключително прецизна работа. Представям ви Вегди Палихаров, инженера, който отговаря за това преместване на планината. Здравейте! Здравейте! Вие ли сте най-шумната бригада днес? Ами по два пъти, надявам, вдигаме шум. Преди обяд извършваме едно взривяване с цел да може да се разчисти пътя и нали, на обяд за един час да преминат хората. И след обяда извършваме второ взривяване и с цел 5-5 и половина отново пътя да бъде пропуснат.
Това е първото място по ремонтираното трасе, където се извършват взривни дейности. Тук сме и с техническия ръководител на обекта, господин Гаджалов. Здравейте, господин Гаджалов. Здравейте. Каква част, каква територия всъщност обхваща в момента ремонта и какво ще се прави? Ремонта обхваща общо от разклона за юго до границата с област Смолен. Общата дължина на трасето е 31 км. Това е път, който е много важна връзка за местното население. Пътят беше в окаяно състояние. Местните хора казват, че от 50 години чакат този ремонт. И най-накрая това нещо ще се случи, което доста ще улесни самия трафик от този тесен път, който е за момента. Освен че ще бъде разширен, също така ще бъдат санирани мостовете, ще се обследват подпорните стени, ще се изградят тротуарните конзоли. Много работа има за вършене. Да, има доста работа за вършене. Цялостен ремонт е на пътя, с ново отводняване, с нова асфалтова настилки, направа на подпорни стени, на укрепителни стени. Цялостен ремонт на пътя. За да може да свършите вашата работа, трябва да имате време за това. От 10 до 13.30, от 14.30 до 17 часа, всеки ден без неделя. Да, точно така. Това е графика, който сме съгласували и с община Лъки, с местното население. Тук отваряме този прозорец, го правим в 13.30, така че има учители, има автобуси, автобусни линии, които да могат да минават свободно. Така че максимално да облекчиме и трафика на хората, за което им се извиняваме, че ще им се налага да ни търпат, но това не е наша приумица. Просто такова е трасето, че няма как да извършим ние ремонт без да направим това спиране на движението. Това са маркерите на бригадата, която извършва взривните дейности. Тук се поставят електрическите взриватели. Целта е след ремонта пътя да бъде разширен така, че по него да могат да се разминат два тежкотоварни автомобила. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до 6. Коне на пътя край Дупница застрашава шофьорите. Мартеници с благотворителна цел за лечението на дете. И обещаните шоколадови бомбони по стара руска технология, направени от сибирски майстор. До всичко това обаче има още време. Преди това, ще има ли улица между блокове номер 191 и 192 във варненския квартал Чайка? Виждате колко конкретен въпрос задавам. Този въпрос обаче от години вълнува хората, които живеят там. От 10 години насам. Те пишат писма до Община Варна и до Общинския съвет с една конкретна молба проблемът им да бъде решен. Доста търпение имат тези хора, бих казала. Миналата година от районното кметство Приморски са предложили улицата да бъде направена. Нивелина Няголова е при потърпевшите сега, за да разберем ще има ли раздвижване по този въпрос. Здравей, Нивелина! Страна членка от Европейския съюз в 21 век. Всеки път, когато работя по такива теми, Мариана, си казвам, че това трябва да е за последен път, защото в 21 век, в страна членка от Европейския съюз, областен град, туристически център и да говорим за разбити улици, просто е наистина странно. Но такава е нашата действителност. Това е около 200 метра улица, много е малка и отговаря на всички изисквания да бъде разбита улица. Ето искам да видите. Това е една малка част от проблемите, които има тук. Разбита повърхност на настилката и това е защото всъщност това не е асфалт. Това е бетон. Този бетон е бил положен преди около 17 години, когато строители изграждат тези два блока и тук трябва да има някаква настилка. Но всъщност това по документи се води улица. Тук трябва да има улица, това е общинска територия, трябва да има асфалт. Точно за това се борят хората. Улицата не се ползва само от тези 100 домакинства, които има в тези блокове. Улицата се ползва и от хората, които водят децата си в детската ясла в близост, детска градина, близост има и училище, така че улицата се ползва. Какви са точно неволите, които търпят хората? Сега ще разберем от тях. Здравейте! Вие казахте, че имате малки деца. Да ни кажете... Да, имам две малки деца. Какво се случва тук? На 3 и на 5 години, които, за съжаление, отраснаха в праха и мръсотията и дупките, които виждате тук. Съседите в тези блокове на всеки етаж имат поне по едно мъничко детенце. Като особено, когато тук се наводни, при един дори не силен дъжд, поради липсата на отводняване,
цялата улица, така наречена, се наводнява. И една изключително грозна и жалка картинка. Майки с деца, малки бебенца в колички, газят в локви. Да не говорим, че въобще няма къде да се върви. Виждам, че има автомобили, но всъщност тези автомобили са на хората, които живеят тук, за да отидат до гаражите си, нали да. Така? Сега, вие сте започнали една дълга протяжна кореспонденция с районната администрация. Какво ви отговарят оттам за тази улица? Районната администрация най-различни отговори ни дава, които са горе-долу формулират в следното. Като имаме финансова възможност, ще бъде изградено съоръжението или пътя, който е, или че има неуточнена собственост на някакви квадрати върху част от улицата, или... Трябва да има отчуждаване ли? Да, може би трябва да има отчуждаване там на този край, не е ясно. Или какъвто искате друг аргумент ползва, но не казва конкретно кога ще бъде. Тук виждаме и оператора в момента, може би показва, ето тази... Този улей всъщност, аз предположих, че го е изкопал някой мобилен оператор или всъщност... А какво е това? Не. Значи, строителя, който е строил двете блокчета, се е помъчал, за да издаде блокчетата, да го залее с бетон и беше, когато са построени блокчетата, е в това състояние, на бетонна настилка. Постепенно тя трябва да се започне да се руши и вече какво има под бетона, вие го виждате, излиза едно по едно... Нищо няма отдолу, но преди полагането на бетона е копано там за нещо. Разбита настилка, която е затисната с бетон, така да, ли да разберем? Да. И сега под бетона какво има? Постоянно се руши. Казвате, най-лошо... че тук лятото има прахоляк. Голям прахоляк. Есента, когато има дъждове, се наводнява. Да, прахоляка го вдишат всички, които живеят не само на първия етаж. Най-лекият вятър го вдига нагоре и вътре, като си отвориш прозореца, има един пръст прах после. Така, така, вие също сте водили кореспонденция с общината и на вас ли също ви отговарят или вие имате и по-други? Не, няма. Отговорите са еднотипни, обиждащи за нас, защото имаме само обещания. В продължение на 10 години виждате резултата от тези обещания. Тъй като няма отводняване, така наречената улица, при дъждове водата се просмуква от почвата и настилката, ако можем да кажем, че има някаква. И не е ясно какво се случва с основите на тези два блока, защото явно тя отива надолу в земята и не знаем какво става и как се променя устойчивостта на тези сгради. Разбирам, имате притеснение за конструктивната цялост на жилищата, в които вие живеете. Така, все пак от районната администрация казва, че улицата е предвидена, но наистина проблем през всичките тези години е имало тук с отчуждаването на част от тази улица. И надяваме се поне тази година улицата да бъде предвидена, да се намери финансиране, за да може тя да бъде асфалтирана по всички изисквания, както трябва да бъдат асфалтирани общинските улици. Да, аз си представям и колко мръсотия вкарват жителите на тези блокове в домовете си, минавайки по това трасе. Отзад още повече виждам, че има и детска градина и тази прах наистина се диша и от много деца, вероятно, които играят. Благодаря за този казус. Малък наистина проблем на фона на всички инфраструктурни и големи проблеми, които имаме, но и той трябва да бъде решен, защото се превръща в тровещ живота на хората. Сега към Дупница, където редовно се създава опасност от катастрофи заради безстопанствени коне. През ден в социалните мрежи се появяват снимки на коне, които се разхождат по улици и междуселищни пътища. Станислава Христова и Анатолий Костов провериха, взимат ли местните власти по селата някакви мерки срещу това. От години проблем с безстопанствени коне има по пътя между Дупница и село Бистрица. Преди дни, докато шофира Васил Николов вижда поредните коне, движещи се опасно по пътя за селото. Заради ниската скорост и факта, че е ден, младият мъж не се удря в животните. За да предупреди останалите пътуващи, пуска и клип в социалните мрежи. По принцип трябва да се внимава, защото наистина конете са големи и наистина могат да правят поражения върху автомобила и могат да не същите като цяло. В друга опасна ситуация заради безстопанствени коне Васил попада и край село Самураново. Дето изкачваме там нагоре, имаше един кон,
беше лед. В смисъл, сега тия дни. Сняг, едва спряхме, щяхме да го ударим за малко. Опасно е наистина. Заради изкочили внезапно на пътя коне са станали десетки катастрофи. Преди години даже две момчета починах долу, къде е тека есето. Специално тези коне трябва да коне се приберат кучица. И да не ги пускат, да им забранат. Въпреки че в Дупница от две години има приют за безстопанствени коне, в него се прибират животни само от града и най-близките села. По-сериозен е проблема в селата, където по обясними причини община Дупница няма как да реагира чисто физически с залавянето на конете и прибирането им в животинският обект. Разстоянието е много голямо. Кметовете на селата в района също търсят решение на проблема. Има съвестни хора, обаче има и такива, които отглеждат 20, 30 до 50 коня. Виждат и в момента, които нито са регистрирани, нито плащат пасища, нито нищо. И при евентуално происшествие, коня като не е чипиран, не е регистриран, стопанинът казва не е мой край. Конете излизат по-често нощно време, когато и по-опасно. Хората ми звънят на мене, идвам, гоним ги 200 метра навътре, 300 по ливадите. Те след половин един час са пак, особено зимния сезон, не един път съм го казал, конете идват заради солта, която се хвърля. За миналата година от общината са санкционирали 13 собственици на коненарушители, а глобите са в размер на 20 лева за заловено животно и още 25 лева за престоя му в приюта за 24 часа. Вчера ви показахме църквата Свети Николай в Търново, строена от майстор Кольо Фичто, която има нужда от ремонта. Събират се дарения. Днес пък отиваме в друг храм. В близкото село Самоводене, но не църковен, а културен храм. Става дума за местното читалище, което е наблизо 150 години. И за хората то е храм. Те събират пари да си го ремонтират, а Мирела Дончева е заедно с тях. Мирела, здравей! Здравейте от салона на читалището в село Самоводене. Ние сме тук от един час и трябва да ви кажа, че мен вече ме завладя една много специална магия. Това е магията, която носят хората, които вече повече от 150 години поддържат този дух. Пътувайки из страната, на мен лично много пъти ми е правило впечатление, че в много от малките населени места читалищата, за които предците ни са събирали пари, дарявали са и залъка си да ги има, са потънали в руиния, пък за културна и самодейна дейност изобщо не може да става въпрос. Това е един много тъжен факт, но тук ситуацията е изключително различна. Тук продължават да съществуват много самодейни състави. Над 100 са хората, които идват да репетират тук. Вижте още за историята в следващото видео, което подготвихме. Читалището в село Самоводене е създадено през 1873 година. По предложение на основателя Стефан Кънев Водски, читалището е наречено Извор. Така както водата извира от извора до училището, където преподавал, така да извират и знания от читалището, казал той. На 31 декември 1952 година тържествено е открит и днешния салон. Към читалището работи и библиотека. През всички близо 150 години тук винаги е кипял бурен, културен и обществен живот. И до днес тук репетират три театрални състава, а актьорите са от всички възрасти. През тази година женският хор за обработен фолклор отбелязва 50 години от създаването си. Под покривът си читалището събира още две младежки групи с изворен фолклор, танцов състав, естрадно-сатиричен състав, дует за стари градски песни, три клуба по интереси, сред които клуб на заварените зетьове, женски клуб и клуб за бойни изкуства и възстановки. Хората в читалището от години си мечтаят то да бъде ремонтирано и да придобие един малко по-приветлив вид. Затова в последните няколко години решават сами да се вземат в ръце и да започнат да събират по всякакви начини средства, за да сбъднат тази своя мечта. И всичко това се дължи, както вече ви казах, на огромната им любов и
това, че са възприели живота на читалището като част от собствения живот. Това е един от доаените, бившия председател на читалището, актьор в самодейния състав. Здравейте, кажете ни, представил ли сте си един ден, в който да не дойдете в този храм на изкуството и културата? Самоводското читалище има дълга традиция. В онова време, когато започва формирането на българската нация, възроженския 19 век, са създадени в страната 131 читалища, едно от които е и Самоводското, изградено 1873 година. След две години ние ще отбележим 150 години от него. И дай Боже, това да се случи в един нов, реновиран, хубав салон. Всичко това, за което си мечтаете вие. Какво обаче трябва да се случи? От какво имате нужда на първо време към този момент? На първо време имаме нужда от... Най-спешно е нуждата от ремонт на покрива, като гримьорните, които ви показахме преди малко, трябва да се направи цялостен ремонт на покривите, защото текът и стени всичко заминава. Колко пари са необходими, за да се направи този цялостен ремонт? За гримьорните, тъй като все още не са разпокрили, но грубо е около 5000 лева, които ние повече от половината сума ги имаме, вече са дадени и чакаме да се нормализира времето и ремонта скоро ще започне. За втората част казаха, че ще ни изчакат. Всъщност... Големия покрив, защото трябва да го направим ремонта преди, не дай се Боже, да стане срутване, защото тогава вече... Всъщност, вие, казахме, се вземате в ръце поредната ви инициатива, един базар, чрез който ще се опитате да съберете средства? Значи, това е, не е един базар, това ще бъде първият от многото, тъй като сега наближава баба Марта. Първи март, деня на самодееца. Деня на самодееца. Решихме да направим един импровизиран базар с изделия, които ние ги изработваме, даже докато чаках се поиграх. Има и други изделия, сувенири, които са в библиотеката, ще бъдат донесени в неделя тук, когато ще направим едно тържество по случай Деня на самодееца, по случай националния празник на България. И след това сме планирали такива базари за Първа пролет, за Великден, за Деня на детето. Няма как да ви покажем всички самодейци, но пък те са тук наистина, за да кажат на хората, които могат да ги подкрепят, колко много им е важно читалището да бъде ремонтирано. Какъв е вашия призив към всеки, който може да ви помогне с каквото и да е? Моя призив от името на Народен хор при читалище Извор, село Самоводене, е всички да се обединим и който с каквато помощ разполага да помогне, за да може да просъществува нашето читалище. Дай Боже, пожелаваме ви успех и наистина се надяваме, освен това, този салон съвсем скоро да придобие един много по-различен вид, да има още много такива читалища в страната, които да събират такива хора, които обичат изкуството и съхраняват онова, което ни е завещано от предците ни. Хубаво го казваш, Мариела, то наистина има много читалища в страната, които все още са живи и примера тук идва от Самоводене, но всъщност това е проблем, който е валиден за много малки населени места в страната. В следващите седмици ще продължим да показваме такива примери. Аз ти благодаря за този. Но наистина на нас, хората от големите градове, може да ни се струва странно и да ни се струва, че читалищата са отживелица. Не е така обаче, защото целият културен и социален живот на хората от малките населени места е концентриран именно там. Има много репортажи, както казах, които предстоят, ще ви покажем на тази тема, защото това е важно за хората от селата и от малките градчета, разбира се. България в 60 минути търси добрите примери, както този, който ви показахме, вдъхновяващите истории и благородните хора. Ще ги откриете в следващите два сюжета също. Единият от село Искър, другият от Пловдив. Първата
Неговата история е на рейнджър, който строи храм. След мисия в Афганистан и години в странство, Димитър Димитров се връща в България. Устроява се в Ловеч, макар родното му място да е другаде, село Искър, Каридунава. Там обаче роднини са присвоили наследствената му къща и той остава на улицата. Добри хора му дарили своята къща. В това той вижда знак, че трябва да направи нещо за родното си село. За мисията на Димитър Димитров разказват Дарина Найденова и Десислав Йолов. Намираме се в плевенското село Искър. Село, чиято история започва още от времето на траките. Село, по чието земи е бродил и император Константин. Хората в селото обаче днес имат голяма мъка. Нямат храм. Църквата Света Параскева, която е била построена още през миналия век, се е саморазрушила поради свлачещни процеси. Бившият рейнджър Димитър Димитров се е заел с идеята да построи нов параклис в центъра на селото, ето тук, зад мен. Теренът вече е отреден, строително-монтажните работи започват. Идеята на Димитър Димитров да построи храм се ражда спонтанно след случайен разговор с неговия дядо. Той вече беше така на преклонна възраст. Каза какво става с покрива на църквата. И аз, нали, учуден, дядо, църквата, тя е разрушена, няма покрив, няма нищо от дълги години. Той казва, не тази горе, която е на високото, тази долу в центъра. И аз казвам, дядо, ма то няма там никаква църква. И той се усмихна и започваме да говорим други неща. Старата църква в селото, разположена на една от височините в Искър, наистина е била разрушена и в нея не е служено повече от 40 години. Този разговор обаче кара Димитър в последствие да се замисли колко е необходим за хората в Искър един храм и да приеме думите на дядо си за знамение. Започва да проучва възможните места за строителство и се оказва, че точно в центъра на селото има подходящ общински терен. Кметът на общината Лъчезар Яков веднага откликва на идеята и земята е дарена на църковното настоятелство с решение на Общинския съвет. Получава и благословията на Великотърновска митрополия. Намира фирма в София, която безвъзмездно изготвя проекта за храма. Ами усещането да отидете някъде и да видите, че вратите ви се отварят и имате усещането, че сте на правилното място и правите точните неща и правилните неща, за което има нужда обществото, не само аз лично като човек, но и за всички нас. Хората в Искър прегръщат идеята на Димитър, който сбъдва мечтата им за храм. И за това всеки помага с каквото и колкото може. 15 години съм тука и това ми беше мечтата. И Господ изпрати това дете като благословие на селото. Всички хора така сме си мечтали, но просто нямахме така, не намерихме сили да почнем. Не съм пенсионерка, ма съм дал 10 лева. А моят старец е дал 20 лева. Моят старец нищо не може да се предвижва до центъра. За селото. Искам да има за селото. Сега се радвам, ако наистина ние направим параклиса, една свещичка да дойдеш да запалиш, едно кръстче да положиш, някакво религиозно празниче да направиш, да има къде да влезеш и да уважиш всичко това, което трябва. Много добре съм настроен към такива идеи. Даже в проекта бюджета за тази година сме заложили 10 000 лева за помощ на храма. В крайна сметка идеята вече е на етап отреден терен, прекарани електричество и вода, готов проект, който включва дори озеленяване, издадено разрешително за строеж и сключен договор с фирма-изпълнител. Според фирмата, април месец започваме да строим, до 6 месеца ще бъде готов до етап груб строеж. Това е планът. А кога ще бъде завършен, зависи единствено от нас, хората, които се обединим и които бъдем заедно да построим храма. За довършване на храма са нужни около 49 000 лева. Димитър се надява в кампанията за набиране на средства да се включат достатъчно благодетели, за да се събере необходимата сума. И това ли е мечтата на живота? Ами към този етап да, и тя не е никак малка и не е никак лесна. Нали, ако беше лесно, всеки щеше да го направи, до сега нямаше аз да бъда тук и нямаше да правя това.
хора като Димитър наистина ни връщат вярата в нашето бъдеще. Бъдещето на България, колкото и клише да звучи това, видяхте какво вдъхновение този млад човек за хората от село Искър. Дано всяко село си има по един такъв Димитър. А следващият сюжет в търсенето ни на доброто е от Пловдив, където куче-терапевт е вдъхновител на кампанията «Заедно в живота». Боб Телът Мон помага на болни деца и е символ на инициативата за нова детска болница в града. Сега пък собственичката на кучето и нейни съмишленици изработват мартеници в помощ на дете, което се бори с онкологично заболяване. Галена Паскова предава на живо за всичко това. Здравей, Галена! Здравей, Мариана. Добър ден и на зрителите. Нека да започнем от това да ви представя лицето на кампанията. Ето я и нея. Мадам Флор Демон Шмидфилд Бер. В цялата и прелест това е Боб Тейла Мон. Мон, нека да се изправим. Хайде да вървим. Думата хайде е много важна за Мон. Вижте я, тя всъщност... Мон до тук обаче. Ето сега вече, тук става трудно. Мон, връщаме се в ефир отново. Така, видяхме Мон в цялата и прелест, защото тя за нашето ефирно участие в България в 60 минути е била на прическа и е с един от официалните си туалети, всъщност на който тя, да, скъпа моя, тя позира и като лице на детската болница. А прекрасната дама до нея е нейната собственичка Велислава Костадинова. Благодаря ви за помощта, защото все пак доста трудно се овладява такова едно прекрасно куче. Здравейте! Разкажете ни повече за тази кампания «Заедно в живота». Здравейте! Кампанията «Заедно в живота» се зароди малко след като с Мон започнахме да посещаваме пациентите в детска онкохематология и Мон да бъде тяхно терапевтично куче. С времето се сприятелихме, започнахме непрекъснато да мислим по какъв начин можем да помогнем на отделението или на конкретен пациент, защото те са нашите малки големи герои. И така с... нея и с съвместно с кинологско дружество Първомай се роди кампанията «Заедно в живота». В тази кампания, дайте да покажем и самите мартеници, това, което е ценното, разбира се, че те се изработват както от вас, така и от ваши съмишленици. Ето всъщност, това е самата Мон. Виждаме тук... Шнауцер. Така. Пиленце. Добре. Кученце с усмивка. Йорки в пълния му блясък, дакелче и кученце Бигъл. И да кажем, че продажбата, от средствата от продажбата на тези мартенички отиват в подкрепа, в помощ на лечението на децата с онкологични заболявания. Имате огромната подкрепа. Няма как да пропусна да ви попитам и за този много, много силен жест. Едно от децата, което преминава лечение, също е пожелало да се включи в самата кампания. Разкажете ни повече. Както казахме, мартениците се изработват от много хора. Всички обаче работим в екип. Всеки един съмишленик и поддръжник на кампанията дава своите идеи. Но в случая, това, което много ни трогна днес, е, че дете, което е преболедувало и два пъти се е борило с левкемията, е изработило мартенички, които неговите родители искат да ни изпратят, за да можем да продадем тази година на желаещи да си купят мартенички и да подкрепят лечението на болно от рак дете. И страшно много ни трогна този жест, защото това е много хубаво. Деца помагат на деца. Още повече, че детето е минало през едно много тежко лечение и той има много силен дух, изключително борбена натура. Вие казвате, прекъснахме, но това, което казахте, ми направи много силно впечатление. За вас тези мартеници са безценни. Да, точно така. Те нямат цена. И тези мартеници ще бъдат сложени в отделен албум, в нашата страничка във Facebook «Заедно в живота». Всеки, който желая, може да разгледа албум, бумчетата, снимките, но тези мартеници ще отидат при този, който желая да плати най-висока цена за тях. Велислава, много важен въпрос. Средствата от продажбата на тези мартеници ще отидат при едно дете, но тази година заради пандемията от коронавирус има и промяна малко, т.е. вие ще разчитате само и основно на мнението на лекарския.
Да, ще се консултираме преди всичко с лекуващите лекари, кое дете има нужда от изследвания в чужбина, консултации в чужбина, дори лечение в чужбина, или било то за скъпоструващи лекарства, или просто каквото има нужда към настоящия момент, и ще разчитаме на техния съвет, за да може парите да отидат при детето, което най-много се нуждае от тях. Разбира се, и с това, с което ще завършим, всеки, който има желание, може да помогне. Велислава, ще ви помоля да хванете това за момент и да изправим отново МОН, за да покажем едно великолепно и добро животно, което е помагало и продължава да помага на деца с онкологични заболявания, на деца с други заболявания, и всъщност ползата от, както виждате, от връзката с терапевтичното куче, освен че можете да бъдете облизани, означава, че ви обичат, и то е от сърце, Мариана. Ех, че хубава енергия дойде от вас, Галена, към нас и към цяла България. Наистина чудна инициатива, поздрави инициаторите й, защото нашите българските мартаници, тази чудесна традиция, която датира от векове, има и добавена стойност с инициативи като тази. Благодаря ти, още веднъж ще ни разказа за нея. А България в 60 минути продължава след малко. И преди да е станало 6, имаме време за последното кафе за деня. Ще го изпием в Благоевград, докато си говорим какви хора, какво кафе точно пият. И по-важното, за куража да започнеш бизнес в пандемията. Аз от тук съм съпричастна с едно чудно кафе, а Деси Малинова и операторът Анатолий Костов ни водят в едно кафе в Благоевград. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Точно така. За куража на един млад мъж за 32 годишния миролюб, който се решава в тези условия трудни, на криза и на пандемия, да отвори една такава кафетерия. Здравей, Миро. Здравейте. Днес точно празнуваш една година. Честит рожден ден. Благодаря на твоя бизнес. Благодаря ви много. Чувам те идеално. Сега ти си имаш и твоя микрофон. Искам веднага да ми кажеш, знае ли българина да пие кафе, знае ли какво кафе да пие, умее ли да пие, научил ли се, пие ли кафе? Ами специално българина в момента се изучава на това нещо, защото в провинцията специално за тези кафенца е малко по-трудно, тъй като хората тук са свикнали на другите, на големите компании, на големите блендове, където качеството е съвсем друго, вкусовите характеристики на тези кафета са съвсем други, докато при нас кафенцата са малко по-специални, малко още по-различни. Направо да. Ти предлагам да започнеш да правиш едно кафе и докато го правиш да ми разказваш каква е тайната на хубавото кафе, какво трябва да съдържа, колко трябва да е грамаж, ако може да ни кажеш и как се приготвя. Давай да видим сега. Тайната на хубавото кафенце, първо ще избера едно кафе, което на мен ми е любимо, да спомена ли, то е африканско. Доста, добре, доста африканско кафе, кафенце. Доста силно кафе. Да. Между другото, какво предпочитат, да кажем, и жените, и мъжете? Предполагам, че имат различни вкусови качества и различни... По-леките кафенца, по-свежите, с аромати, примерно на лешник, на шоколад. Мъжете си предпочитат по-силните кафета, еспресото. Сега ще направим, това е моето любимо кафе. Отмерваме... Трудно ли ми беше, докато правиш кафето ми, кажи, през тази година да създадеш този бизнес, да се наложиш на пазара? Знаем сега всички предвид пандемията. Идват хората, взимат си чашката кафе, бързат за работа. Ами, така ли е? Да, доста трудно, защото, както казахме в началото, тези кафенца са с по-различни характеристики и вкусови качества. Съвсем различни от наложените марки на пазара. И за да един нов продукт много трудно пробива. Отмерваме вече кафето, което ни е в дозичка, необходима за едно еспресо. Но преди това, тъй като работиме с 16-17 вида кафета, преди това вкарваме няколко зранца, за да прочистиме машината. Тоест да прочистиш така, че всеки вкус да бъде наситен и да се усеща самия този вкус. Да, защото всеки кафе има различни характеристики, различен типаж. А ти предлагаш различни кафета. Докато да. Приготвяш кафето за тази доза, да кажем, хората пият, едни обичат късо, дълго, нормално. Българина какво кафе си поръча? Казва по-дълго, дай водичка принцип, повече. По принцип кафенцето, което аз предлагам, е 30 мл еспресо. Българина казва, нали, средно, дълго, още не е свикнал на
стандарта за тия кафенца. Това е машината, в която смиваме кафето. Една минутка имаме. Давай кафенцето. Давай кафенцето и ми кажи веднага, едни хора бързат за работа, едни хора има натоварен деня, на други още повече. Успяваш ли да размениш няколко думи с тях, докато приготвиш пред да, тях кафето? Да, успяваме, тъй като кафенцето се, това кафенце се приготвя за около минута, минута и половина цялата процедура. През това време отпускам хората, които виждам, че са нервни, че са напрегнати, говорим си за лични неща, говорим си за работа. Какво споделят хората последната година? Оптимист ли си за бизнеса ти? Да, не само ти, но и хората, които срещаш? Оптимист съм за бизнеса си. Ето, заповедайте кафенцето, може да го опитате. Оптимист съм за бизнеса, тъй като качеството винаги се налага на пазара, рано или късно. Качеството винаги излиза на преден план. Новите продукти, които се налагат, стават с много усилия, с много труд, с много обяснения, с много индивидуален подход към хората, към всеки един човек. Трябва да се подходи индивидуално, за да го разбереме първо, защото както казах в началото... Благодаря ти, Миро. Наистина с много любов. Искахме да направим, Мариана, специално за теб, но трябва много любов, както разбра и много време. Искахме да ти направим едно специално лате макиято. Даже може да изпишем, но за следващия път ще го оставим и една шестица. То специално за мен го правите, ама де си накрая ти го пиеш. Така че завиждам ти наистина за това току-що смляно. Ами ако можеш да усетиш аромата? Почти го усещам. Току-що смляно наистина няма по-хубаво това. Да пиеш току-що смляно кафе. Доста по-добро със сигурност е от моето. Благодаря ти много за този вкус и аромат, който внесохте от Благоевград. Оставаме сега в Благоевград, защото кафето върви с сладко. Особено пък горчивото кафе. С един такъв приятен шоколадов бомбон, например. Затова ще правим бутикови шоколадови бомбони по стара руска технология. Майсторът е отрасъл в Сибир. Един вид сибирският майстор от Благоевград. Клиентите могат сами да поръчат как да изглежда бомбонирата му и какви вкусове да има в нея. Здравейте, аз се намирам в царството на шоколада в Благоевград. Не познавам аз лично поне човек, който да не обича шоколад. Ако трябва да съм честна, не минава и ден, в който аз да не опитам едно парченце шоколад или поне един бомбон. Друго е обаче усещането да хапнеш наистина хубав шоколадов бомбон бутиков. Такива точно се произвеждат тук, където се намираме ние при Станислав Запекин, който от 8 години е в България, от 2 години обаче произвежда шоколадови бомбони тук в Благоевград. Здравей, каква е тайната на хубавите шоколадови бомбони? Здравейте! Каква е тайна? Тайна е в шоколада най-важното и качеството на шоколада. И още най-важното, сладкара трябва да обича работата си. Това е първото. А второ, всеки път, когато работиш с шоколада, трябва да влагаш душата си в него. Има ли някакви тънкости при направата на бомбоните, които вие произвеждате тук в цеха? Откъде започва? Първо с какво случва? В момента виждаме едно темпериране на шоколада, нали така? Да, какво точно, представлява то? Точно така. Значи имам специални, уникални машини. Първото, шоколада, специални машини го топят. Шоколада го топят. Второто, темперираме го и после изработваме ръчно бомбоните. След темперирането на шоколада, след като вече е разтопен и е готов за обработка, нали така? В момента какво правиш? В момента разливам шоколада по формите. Той вече е темпериран, значи е готов. И после остужавам го и после рисуваме шоколада на шоколад. А в момента какво правиш? В момента махам балончета, защото има въздух. Шоколада и много обича и специална температура, и специална влажността. Това е задължително. Тук може ли да покажем сега как се изписват бомбоните? Какво точно се случва? Каза, че машините са уникални и технологията е руска, нали така? Точно така. Това е вече завършена, сега е сърчеца. Тая машина може рисува всичко. Буквите, знаците, сърчеца, усмивки, различни целувки и така нататък. Всичко. Самите цветове отгоре на бомбоните, как се получават от цветяването на шоколада? Също имам
партньори от Белгия имат отцветяван вече шоколад, примерно ягода, лимон, портокал и така нататък. Каква е най-интересната поръчка, която си имал от клиент да бъде написано и изрисувано отгоре, когато подарява? Най-популярната обичам те, или обичам те мама, или череде тате, е различно. По принцип всичко, но за момента е актуални 8 март. Само за финал искам да завърша с така една информация и едно от проучванията направени за шоколад, че всъщност разтопяването на едно парче шоколад или шоколадов бомбон в устата дори може да донесе по-голяма наслада от целувката, а пък за дамите е препоръчителна консумацията на шоколад редовно, разбира се, в нормални количества, за да поддържа кожата ни млада и е така хубава. Чудесно, имаме си оправдание по всяко време вече да ядем шоколад. А аз ви желая приятна вечер и до утре в петък.